Уважаеми приятели на Диспорт, здравейте от Търнава. Зад мен може да видите част от мол или част от стадион. Или това е едно и също. В днешният епизод на пътуванията за европейски мачове ще ви покажа стадион, който в България със сигурност нямаме. Стадион, който работи и изкарва пари, дори когато няма мачове. Говорим за City Arena, стадиона на Спартак Търнава, където Лудогорец ще играе мач от Лигата на конференциите. Зад мен е част от мола, който пък е част от стадиона. Защото този мол и този стадион са горе-долу центъра, душата на град Търнава. Малък град в сърцето на Словакия. Ще ви покажа как е съчетан този търговски център с стадион City Arena. Ще влезем вътре, разбира се, няма да се изненадате кой знае колко. Говорим за един обикновен търговски център, който го има и в България. Нещо, което нямаме, както казах вече. Виждате плана с магазините и в него е включени самия стадион. Влизаме навътре. В момента е 10 часа местно време сутринта. Търговският център е отворил преди малко. Как се стига от тук до стадиона? Това става през подземния паркинг. Когато в деня на матч се отваря една огромна врата и оттам се влиза в сектор А. Ето виждате. Долу. Стрелка за стадиона. Вече се намирам пред другата страна на мола, ако така да, на търговския център, ако мога така да кажа. Виждате, коледната украса е на ниво. Това е така наречения, да кажем, сектор Г. Сектор Г на City Arena, който виждате, че търговските площи продължават и отдолу и минават под целия сектор Г. Тук някъде е един от входовете, от които влизат журналистите за мачовете. Ето го Gate H и не само журналистите. Това е вход, който води до коридорите, до администрацията на Спартак Търнава, а тук е официалният магазин на отбора, който също е на чудесно място. Само да кажа, че този сектор, сектор Г, така да кажем, не, по-скоро е сектор Б това. Ето виждате част от стадион, това е сектор Б, моя грешка. Тук стоят ултрасите на Спартак Търнава. Ще вляза в шопа, ако мога да поснимам и вътре. Ще е добре. Ето отвънка какво представляват нещата, които се продават в фен магазина на Спартак. Продължавам разходката около стадиона на Спартак Търнава. Виждате, търговските площи продължават и продължават. Пак казвам, излязах преди малко от фен магазина. Това зад мен е сектор Б, сектора, в който се събира агитката на Спартак Търнава, която може би ще видим до вечера. Домакините се водят за едни от най-лудите ултраси в Словакия. Дали е така, те първо ще разберем. Това е статуята на Антон Малатински, човека, на когото е кръстен стадиона City Arena. Всъщност той се казва и City Arena, и стадион на Антон Малатински. Легенда на чехословашкия футбол, който е роден тук в Търнава, шампион на Чехословакия, бивш национал. Ето тук мога да ви покажа как точно изглежда пространство около стадиона. Виждате, стадиона е тук, тук е целият мол с подземните паркинги и комплекса, който е създаден в малкия град. Стигаме и до частта, която е, мога да кажа, най-скрита. Това е сектор В, единствения сектор на City Arena, който е само на един етаж. Останалите три, А, Б и Г, са на по два етажа, този е останал само на един етаж. Виждате гейтовете. От тук се влиза за сектор В на стадиона. Тази част няма търговски площи. Намира се на една малка уличка. Но виждате там вече другия сектор, сектор Г, който се е извисил с втория етаж.
Ето и четвъртата страна на стадион City Arena. Тя е зад така наречения сектор G. Тук също има търговски площи, виждате входовете за публиката, виждате и един хотел, хотел Арена, който ще ви го покажа отутре, защото е крайно любопитен. В него имам възможността да пребивавам за матча срещу Подогорец, така че ви каня в хотела, хотелската стая, за да видите какви опции има. След това влизаме вътре на стадиона, за да го погледнем и отвътре. Ето и отвътре хотелската стая, в която съм настанен за мача на Лудогорец срещу Спартак Търнава. За първи път съм в хотел, който буквално се намира на стадиона. Виждате, разбира се, от моята стая не се вижда чак толкова много. Ако се играе на тази врата само, бих могъл и от тук да коментирам мача в кръга на шегата, естествено. Иначе има апартаменти, които са част от този хотел. Ще ги покажа след малко отвън. Ще ги видите от друга гледна точка и отвътре, да видите колко близо е хотела. Той е част от този комплекс, който ви показвам в момента. Комплекс, стадион, мол, тук има и частни къщи. Виждате, това е паркинга на хотела, който в този момент се е превърнал в паркинг за ПТС-ите, които ще предават на живо двубоя между Спартак Търнава и Лудогорец. Да ви покажа хотела от тази страна, този, който гледа към стадиона. Виждате го зад мен, сега ще го покажа и в близък план. Факт, че е на място, което е доста любопитно, което дава възможност на няколко стаи да, ако сте си ги наели, на някой голям матч да си стоите в стаята и да гледате от дивана матча на живо. Има го, разбира се, и по други места, но тук е крайно любопитно, защото очевадно този хотел може би изграден дори и преди стадиона, или поне парцела се използва, така че за да може да е част от спортното съоръжение. Тук е трибуната за ултрасите на домакините. Ето там някъде стоят гостите. Място в центъра на Търнава, в което живота кипи дори когато няма мачове.